Здравейте на всички, аз се казвам Даниел и в това видео аз ще ви покажа как да си направите къща с ферма. Да започвам. Материалите са много лесни. Ще ни трябват ето тези дъски, такова стъкло, врата. Сега ще ни трябва ето такъв дъб. Много е важно. И после взема другите материали. За сега ни трябва дъбът. Так. Слагаме го ето така. 4 блока. Сега и тук. Отдалечаваме се с 1, 2, 3, 4. Слагаме го тук. Тези ги махаме. Това просто са помощни блокове, за да можем да ми е по-лесно. Така. И тук сега оставяме 6. 1, 2, 4, 5, 6. Значи ето тук слагаме. Тези може да ги махнете. И пак нагоре с 4 блока да бъдат. Да, и го слагаме ето тук. Хоп, правилно ли? Не. Да. Так. Трябва да се получи ето така. Сега трябва да направим ето така. Хоп. И тук така. Хоп. Сега от другата страна. 2, 3, 4, 5, 6. И от тук. Аз малко съм болен. Сега, вратичи ще ги слагаме ето тук някъде. Но за сега да се заемем с пода. Така. Подът е най-лесната част, защото просто трябва да чупите ето тези букви, да слагате вместо тях такова дъски. Но понякога, ако къщата ви е наистина голяма, ще бъде по-трудно. Затова за тази работа по-добре, ако къщата ви е голяма, трябва да вземете лопата. Оп, на мен така ми е по-удобно. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. О, съжалявам, има реклама. Понякога тук има реклама в тази игра, но нищо. Все пак може да има, трябва да има реклами. Без реклами все пак ще е малко странничко. Така, вече е готов пода. Сега да разберем къде слагаме вратите. Вратите аз ще ги сложа ето тук. Ви може да ги сложите тук или тук. Откъдето искате. Сега трябва ето тези дъски пак и така правим. Хоп и хоп. Тук ще направим един прозорец. Така. Задната стена. Тя ще няма да има никакви прозорци. Да. Тук сега да довършим прозореца. Сега тук. Тук пак ще направим прозорец. Аз много често правя такива прозорци. Така. Сега състава на първо тук слагаме така.
Без ето тук ще бъдат стълбите ни. Аха. И така. Тук се ето, всичко е готово. Отвътре изглежда ето така. Тя си е малка, но за по-добро време ще ви стане. И филмата ще направим. Така, сега ще ни трябват ето тези. Трябва да излезем. И така ги слагаме. И от другата страна направим същото. Някога с тези стълбички наистина е много трудно. Очайте, че е на мен. Така. Сега ще ни трябва помощен блок. Слагаме го тук. Сега този го махаме. Мразя, когато трябва да ги правим покрива. Това е една от най-трудните части на покрива. Така. Аха, другата страна е тъй, нали? Да. Аха. Сега пак ми трябват помощните блокове. Така. И сега от другата страна. И така се получава. И тук сега реклама. Така. Хопа, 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 хопа. Хоп и хоп. Сега им наем от другата страна. И тук правим същото. И се получава ето така. Сега да сложим стълбите. Ето. Покривът е много трудна част. Ама наистина много трудна част. Но тя хора към покривът няма да го правим. Защото той проектът ни трябва.
сега да се заемем с фермата. Фермата ще се намира ето тук. Първо да направим ограждение за фермата. Който не знае какво е ограждение и сега ще го правя. Я наравно са? Да. Трябва още на 3 блока. 1, 2, 3. Нали са наравно? И 3. Даваме надолу. И сега идваме към това. Даваме надолу. И се получава така. Сега това го правим ето тъй. Това е нещо като тераса, само че е ферма. Ето как трябва да изглежда отгоре. И сега тук ще ви покажа. Вземате такава мутика. И тук сега го ограждате. Самата ферма, където ще ви бъде. Отиваме към другата страна и тук правим абсолютно същото. Сега тук трябва да сложим земя. Към земята ето е така. Вода и мутика. Мутика и сега вода. Ето. Чай, тя загреших тук. Еде. Наливам водата. Сега вземаме мутиката. И ето так, с такива движения ние я разкопаваме така, че да може тук да се засеят някакви продукти. Сега ще има реклама пак. Сега ни трябват храна. Храната се намираше ето тук. Семена на пшеница и ето това. Сега от тук ни трябва моркови, картофи. Сега ще видя дали ще стигнат изобщо. Точно както и ни трябва. Това за сега, това картофки. Фермата е готова. Тук трябва само някакви стълбички да сложите, за да може по-лесно да влезате. Ето.
къщата ни е готова. Но сега трябва и отвътре да оправя. Тук може да гледате фермата. Тук е тъмно, затова ще сложим сега факели. Хоп. Хоп. И вече е долу-горе много добре. Сега ни трябва каква автоцвят искате ли го? Моят цвят е любимия, ето този. Така. Библиотека. Това. Къде беше това? Това. И някакъв блок, за да можем да сложим ето това. Сега леглото и се намира ето тук. Печката и това тук. Забрах съндъци и църки сема. Това тук. Това е ето тук. Така. Библиотеката ще се бъде ето така. Хоп. Сега ни трябват съндъци. Съндъците бяха ето тук, да. Не, това е съндък с капан. Тях ще ги сложим. Ето тук. Да. И ето такава къща на нас ни се получава. Ако ви харесва това видео, абонирайте за моя канал и харесвайте това видео. А в следващото видео аз ще ви покажа как да си построите собствено малко магазинче. А за сега, чао!